Уважаеми кандидат-студенти, уважаеми гости, за мен е удоволствие да ви приветствам в новия виртуален прозорец, който днес ще представим дейността на катедра Правни науки. В фокуса на днешния прозорец са кръжоците по гражданско и търговско право и по наказателно право, с които нашата катедра се гордее от много години. Поканила съм за участие в днешното събитие ръководителите на кръжоците, бивши и настоящи, и няколко от най-блестящите ни възпитаници, които през годините са отбелязвали такива успехи, с които ние се гордеем и винаги ще се гордеем. Ще помоля съдия Тончева да ни разкаже нещо за дейността и като ръководител на кръжока по наказателно право дълги години, за онези от нашите гости и зрители, които не я познават. Съдия Тончева, доктор Тончева, е съдия в наказателно отделение на апелативен съд Варна. Съдия Тончева, заповядайте. Здравейте на всички! Надявам се връзката да е добра и да се радваме, че сме намерили общ комуникационен канал, не зает от потреблението в последните дни на онлайн пространството. Повода, по който днес сме тук и днес сме заедно, е много съществен и според мен интересен както в миналата история на катедрата, така и за нейното бъдеще. Кръжока по наказателно право беше самоинициатива на студентите назад във времето по право, които сами потърсиха начин за собствена изява. Кръжокът като самостоятелна форма и доброволна форма на обучение беше изцяло подпомогнат от ръководителите на катедрата и на факултета към онзи момент. Смея да твърдя, че студентите, които участваха, бяха посветили както мислите, така и емоциите, така и свободното си време на желанието да докажат, че могат да бъдат най-добри в България. Връщам се назад в спомените си и като че ли там изникват едни моменти на изпратени отговори по зададените им писмени работи, възложените им дела за отработване, отговори, които аз четях да са изпратени в вечерните часове в 2, 3, 4 сутринта и отговори, които бяха плод на съвместната работа на отделните екипи. Зад работата на студентите в кръжока по наказателно право стояха часове, седмици, месеци, работа в събота и неделя, работа в съда, работа с възложени архивни дела и така до момента на проведените две състезания, в които уважаемите колеги се изправиха срещу съперници от най-висока класа. Имам предвид отборите на Софийския университет и отбора на Русинския университет. Няма да скрия гордостта си от резултатите от двете състезания, а те са безапелационни победи на отборите на Варненския свободен университет. Повярвайте ми, колеги, повярвайте ми, уважаеми студенти, зад тези резултати стои много, много силен труд, много часове работа, много четене, много работа по възложените писмени задания. Искам да добавя още нещо. Студентите от тези кръжоци вече са пълноправни юристи. Голяма част от тях са с блестяща професионална реализация. Надявам се да споделят след малко с цялата вътрешна и външна аудитория за техния професионален живот. Сигурна съм, че положеният труд, добитите знания, амбицията да бъдат първи сред огромното поле на конкуренцията са възпитани отчасти в кръжоците по наказателно право. Принос за това има и гъвкавата работа в университета, отношението на катедрата и на преподавателите към студентите и стремежа заедно да постигнем качествено образование на плоскостта на възможностите на Варненския свободен университет. Доцент Матеева, колеги, готова съм да отговарям и на допълнителни въпроси. Доктор Тончева, много благодаря за милите думи, които казахте. За нас беше изключителна радост да работим с вас и успехите на студентите ще се помнят дълго време. Много ви благодаря за това включване и ако има кандидат-студенти, ще бъдем всички на разположение за отговор на техните въпроси. Благодаря ви още веднъж. Сега
Бих искала да дам думата на доцент доктор Антон Грозданов, заместник декан на юридическия факултет, за да разкаже как изглеждат кръжоците от гледна точка на преподавателите, които са придружавали студентите по време на тези състезания. Заповядайте, доцент Грозданов. От гледна точка на катедрата и на факултета, кръжоците всъщност представляват една допълнителна форма и на нея се отдава изключително голямо значение в процеса на обучение в специалността право, защото те са еманация. Това е най-ярката форма за докосване до реалния практически живот, който така или иначе очаква студентите след тяхното завършване. Края на краищата право се учи, за да се практикува. Кръжоците, както казахме, са зрели по наказателно право, гражданско и търговско право. Изключително добро впечатление и много ми е било приятно винаги. Аз съм участвал в няколко журита на национално равнище в Варненския свободен университет и в други университети в страната. Нашите отбори са представили винаги на много високо равнище. Затова имат заслуга и техните треньори, колегите съдии. Освен състезанията по решаване на казуси, аз бих си позволил да допълня, че те имат успехи в състезанията за най-добър научен доклад, например. През 2016 година в Бургаския свободен университет месец март беше проведено такова състезание, световно първенство. В него участваха даже представители на Малдивите, Малайзия, Руската федерация и други. И представители, наши студенти, някои от тях мисля, че сега в момента са на линия даже, заеха първо място. Така че от гледна точка на, пак казвам, на катедрата и на факултета, кръжоците са с изключително голямо значение за надграждане на знанията, които се получават, които се придобиват по време на лекционните курсове, на семинарните занятия или така наречените упражнения. Кръжок е фактически едно събирателен образ и надгражда знанията и уменията, които се придобиват по време на лекциите и на упражнението. Това е, което мога да кажа към вас, доцент Матеева. Благодаря, доцент Грозданов. А сега ще помоля доктор Нейко Димитров, дългогодишен и бивш и настоящ ръководител на кръжока по гражданско право, да ни разкаже своите впечатления от дейността на студентите, от участието им в състезанията. Заповядайте, доктор Димитров. Добър вечер на всички. Първо да отбележа, че кръжока по гражданско и търговско право водим заедно с Диалните, която е седяла в окръжния съд във Варна. Тя води заниманията във връзка с търговското право. Аз съм се занимавал с децата в областта на гражданското право в обща част и вечното право. Аз, ако ми позволите, бих започнал обратно от резултатите, които децата, които идваха на кръжок, постигнаха, да се опитаме да видим какво изглежда, че им е било необходимо за да стигнат до тези резултати. Те всички се представят много добре, след като започнаха работа. Иван Стойнов, понеже завърши по-рано от останалите, хубав пример за една кариера, която се развива добре. Той започна като, след като завърши, започна като помощник в окръжен съд и спечели много убедително конкурс за младши съдия. И в момента вече приключва стажа му като младши съдия в окръжния съд и предстои да е живот и здраве командироването му в районния съд във Варна, за да започне да работи самостоятелно, което е същинската и най-полезна за развитието на един юрист работа, ако той е избрал кариерата на съдия.
За Иван мога да кажа, понеже имаме впечатление от самото начало, когато започваме да правим кръжока върху неговата работа, че за него той работеше по време на следването, но работата му и по разговорите с него, той беше призовкар към следен изпълнител, но и от разговорите с него по-скоро съм останал с впечатление, че основните неща, които доведоха до неговата много добра подготовка, са всъщност добрите навици за работа, които той в университета показа. Той предварително подготвяше лекциите, така че усвояваше по-добре материала, винаги един полезен разговор водеше с преподавателите. И в допълнение на това, работата му в кръжока. Той участва в един отбор от момчета, много умни, които останаха на второ място в националното състезание по решение на казуса на Софийския университет. Но оставяха прекрасни впечатления. И още тогава се виждаше колко завършени са знанията им, колко систематични са. Това съм учител, да. Доброто впечатление от подготовката на Иван продължи, когато започна той да работи като младши селя. Той беше един помощник в предимно в търговско отделение, където сам предложи да обобщава и представя на колегите практиката по член 290 от ГПК, тогава задължителна. И всъщност по този начин успява на трупа на основата на знанията си в университета, които може би беше бързо също и на кръжока, успява да се развие истински и като чили в момента, като в работата му като младши сега се виждат тези добри резултати. За мен той е готов да работи самостоятелно, да напише сериозни решения, си вие долата както трябва. Затова се надявам да се представя добре, като започна като сега в районния съд. Момичетата, които бяха година след него, които завършиха всъщност година след него Симона Шангова и две години след него Кристина Филипова, Пламена Нанкова и Ани всъщност беше във випуска с Симона. Ани във випуска с Симона, Ани Кръстева. Заедно с Плами и с Плами и с Кристина завърши още много хубав випуск. Там имаше също доста деца, които участваха. Мишел, която е любима на всички. Илия и така, още Енчо, доста деца, които работиха добре. Те се представяха още по-успешно на националното състезание по решаване на казус, организирано от Софийския университет, в което съревнованието е най-спорвано. Те спечелиха това състезание. Това е единственият случай, в който отбор, различен от отбор на Софийския университет, печели това състезание. Аз лично бях във възторг от представянето им и се разказвам смешни истории връзка с това, защото състезанието продължава цял ден, а те са крехки момичета и аз по-скоро вече се страхувам за това дали ще успеем да завършим деня без някой от тях да припадне. Въпреки това те се справиха много, много добре, бяха много силни. Но когато чухме резултата, въпреки че съм знал, че съм много добре подготвен, бях и много изненадан и много щастлив за тях. Представянето наистина беше много убедително. Тогавашното жури е, така се случи, беше в състав от много имените съди. Съдите във Върховния касационен съд Борислав Белазелко, Светла Цачева, много имените колеги от Софийски градски съд. Много взискателен и много високо ценен специалист по вечно право, доцент Павел Сарафов от Софийския университет. Всички те бяха единодушни, че нашите деца се представяха много. И така, моето убеждение е, че
Това се дължи на, разбира се, на работата ни в кръжока заедно, но предимно на добрата основа, която е създадена по време на подготовката за семестралните изпити и на това, че децата преди да дойдат на състезание чувстваха, че от университета, от преподавателите в университета имат безрезервна подкрепа. И каквото и да е необходимо за подготовката им, те ще получат съдействие от преподавателите. Години минаха и те продължават да се отнасят със същото доверие към преподавателите в университета. Поради което смятам, че ние може да имаме заслуга да сме помогнали на децата, но добрата основа, сериозната основа е била поставена в университета. Това е, което ми да кажа. Много благодаря, доктор Димитров, за хубавите думи и хубавите спомени, към които върнахте всички участници в тази среща. Бях сигурна, че емоциите ще се възродят. Надявам се и студентите след малко да ни разкажат такива приятни моменти. За тях са били още по-емоционални. А сега бих искала отново от гражданското право да се прехвърлим в наказателно-правната област и да дам думата на настоящия ръководител, един от четиримата ръководители, но административен ръководител на окръжен съд Варна, заместник-председател и председател на наказателно отделение, извинете, съдия Славкова, която участва в ръководството на кръжока по наказателно право по-настоящем. Отборите ни в последните години участваха в състезанията, които се организират в страната и съдия Славкова ще ни разкаже своите впечатления от дейността на кръжока по-настоящем и настоящите участия в тези състезания. Съдия Славкова? Да, чуваме се, надявам се. Здравейте на всички. Радвам се, че участвам в този форум, за да имам възможност да кажа няколко думи за това как кръжока, който е започнал преди години по наказателно право, по самоинициатива на студентите, сега продължава отново с много желаещи. В началото повечко, когато напредва работата все по-малко и по-малко, но това е хубаво, защото се отсяват хората, които истински желаят да надграждат знанията си по начина, по който ние го предлагаме. Нещата може би малко са се променили в времето. Ние не можем сега да се похвалим с успехи и заети първи места в състезанията, може би защото имаме до известна степен така, малко трудно свикваме с различните регламенти, които ни се предлагат в последния момент, но надявам се, че успехите ще дойдат след време. Няма да останем без тях. Но ние, въпреки всичко, аз и моите останали трима колеги, съдиите Марина Танасов, Светослава Колева и Светла Даскалова, смятаме, че независимо от липсата на класирания в състезанията, в които участвахме, ние все пак постигнахме много големи успехи. И ще обясня какви са те. Колегите, които дойдоха при нас, освен, че осъзнават, че това е един доброволен начин да надграждат знанията си по наказателно право и наказателен процес, като формалната причина за това е участие в състезания, но аз смятам, че те осъзнаха, а ние също смятаме, че това е основната цел, да придобият практически знания и умения за съдебната зала. Знаете, в наказателното право и процес е изключително важно умението да могат да се вземат бързи решения, да си подготвен на момента, да можеш да направиш необходимото и важното нещо в точния момент. Както всички знаят, при нас произнасяне в закрито заседание няма. Това в кръга на шегата, разбира се.
Така че ние смятам, че за тези години успяхме да вкараме колегите вътре в съдебната зала. Ние провеждаме заниманията си винаги в съдебната зала. Винаги даваме казуси, които са преминали през инстанционен контрол, за да имаме възможност спокойно да ги обсъждаме, без да имаме чудения за крайните решения. Много приятно ми беше да видя как колегите в началото си мислеха, че решаването на всеки един казус е просто един текст от наказателния кодекс. Просто прилагане на материалното право. После бавно и постепенно започнаха да осъзнават, че в решаването на един казус се включват всичките възможни познания по обща част на наказателно право, специална част, наказателен процес и всичко това е събрано в решаването на казуса. Наред с това се научиха, че е изключително важно да умеят да реагират бързо, да подреждат мисълта си, да могат да се изразяват добре и безупречно, на което ние изключително много държим. Включително успяхме да направим и съвместни занимания с колеги адвокати, доброволци, разбира се, които да им поговорят малко за поведение в съдебната зала, за съдебната реч, да им издемонстрират пледуария по конкретни казуси и така нататък. Всичко това, което до голяма степен академичното образование в университета трудно може да даде. Така че смятам, че това е важната и съществената част, че успяхме да вкараме колегите в практиката и те придобиха огромно самочувствие от гледна точка на това, че могат да помислят за кариера в съдебната система или в адвокатурата, вече с спокойствие и увереност, че освен академични знания, ще имат и много, много, много практически познания, които ще им свършат работа в съдебната зала. Така че смятам, че ще имаме така достатъчно много любители на наказателното право, а вярвайте ми, при нас дойдоха и такива, които наказателното право не им беше първа любов, но накрая приключиха с учудване към себе си, че са започнали да го харесват. А това, смятам, е сериозен успех. Благодаря, доцент Матеева, и за дадената възможност да продължим този кръжок. Благодаря ви от името на цялата академична колегия на нашата правна катедра, госпожо председател, и доктор Нейко Димитров и доктор Росица Тончева, за участието, и то не просто участието в нашата работа, защото тя е съвместна работа, но и за сърцето, което раздавате на нашите студенти, за усилията, които влагате, за времето, което отделяте, защото за тях това е безценна помощ. Връзката с практиката е нещо, на което ние изключително държим. Най-лесно можем да постигнем този блестящ резултат само съвместно с вашите усилия. Благодаря ви още веднъж, че се присъединихте към този разговор и се надявам, ако има въпроси от гости, всички да сме на разположение, за да отговорим на тези въпроси. Благодаря ви още веднъж, госпожо заместник-председател. Благодаря отново. Сега ми се иска да дам думата на асистент Мария Петрова, която е неизменен спътник на нашите отбори по време на състезанията, които се провеждат в различни градове на страната. Заповядайте, асистент Петрова. Здравейте, колеги! Много ми е приятно от това, че виждам не само колегите от университета, но също така и нашите колеги съди, с които си сътрудничим, а също така и най-вече нашите студенти, защото те са най-добрия показател за нашите успехи и за да ревизираме дали правилно постъпваме, дали ни е правилен подход и какви са нашите организационни форми, за да се подобрят, повишат знанията на студентите и те да не се свеждат до класическото придобиване на теоретични знания в университета. Аз ще си позволя така да направя едно обобщение от погледа под различни ъгли. Доколкото през всички години, в които са ми
били възлагани заедно с преподавателските ми, паралелно с преподавателските ми функции, основно по гражданско-правни дисциплини. Това е областта, в която преподавам, и там е най-категорично ясния и обективния ми поглед. Но ще си позволя да спомена пред вас, че моят поглед не се свежда само до семинарни занятия и работа с студенти в учебни занятия. През годините са ми били възлагани и в момента една част от тези функции изпълнявам като секретар работа с студенти в целия университет. Мога да споделя, че от всички специалности в нашия университет юристите имат, може би, най-големите възможности, паралелно и с колеги от архитектура, разбира се, изкуства, но най-вече нашите студенти имат една много добра база за практически придобиване на практически знания. Доколкото тясното ни сътрудничество с варненските съдилища, а и не само с варненските, предполага една много добра възможност студентите в реална работна среда да работят. Всички знания, които се придобиват в университета, в това число имаме правна клиника в юридическия факултет, имаме също така стажове, имаме студентски практики, на които съм била и съм в момента по три вече студентски практики, проекти на Министерството на образованието и науката. Всичко това дава една много цялостна подготовка, но разбира се, тя не би била достатъчна, ако нашите партньори, съдилищата, основно окръжени в момента апелативен съд, доколкото имаше промени, как да кажа, кадрови, затова част от нашите съдии, които подготвят студентите в кръжоците, в момента работят в окръжен и в апелативен съд във Варна. Мога да кажа, че ако тяхната буквално човешка, не само професионална подготовка не беше допълнила всички онези знания и умения, които получават в университета студентите, нашите кръжоци не биха били това, което са в момента. Имах щастието в годините многократно да придружавам студентите по студентските състезания във всички юридически факултети в страната. Имах удоволствието да участвам и в жури неведнъж в тези състезания, така че наистина смятам, че ще приемете моя поглед като изключително обективен и всеобхватен. Изключително много благодаря и винаги се вълнувам на колегите Нейко Димитров и Диана Митева, защото по гражданско-правните състезания винаги пристигат, независимо могат, не могат, как се организират времето, което никак не е лесно в съдилищата, но те неотлъчно придружават студентите, изключително са всеотдайни, винаги студентите връщат една много добра връзка, не само професионална, но и чисто човешка, което е изключително важно за нашата професия, защото няма как да прилагаш право, ако не проявяваш и човешкото си отношение към всеки един случай. В този смисъл им благодаря. Наистина се преживяхме и особено с съдия Нейко Димитров, това за което той вече спомена. Изключително силни бяха емоциите в софийските състезания, когато през 2015 година, ако не се лъжа, може вече и да греша годините, но две последователни години печелихме второ място, на следващата първо място. Изключително силни емоции по всички състезания сме имали. Винаги нашите студенти са печелили призови места. Повярвайте, това е изключително удовлетворение и за нас като преподаватели от университета, като наши възпитаници и за, разбира се, целия екип от съдии. Като тук искам да спомена, независимо, че нямам пряко участие и такъв детайлен поглед в изявите по наказателно-правни състезания, но също така от студентите поддържаме непрекъснато връзка с съдиите, правим работни срещи, т.е. изключително всичко е насочено в полза на обучението и усъвършенстването на нашите възпитаници, така че те да бъдат конкурентно способни в своята практика, да придобият самочувствие, но това самочувствие винаги казваме, че е на базата на придобитите знания, защото самочувствието идва тогава, когато знаеш повече от другите. По нищо нашите студенти не се
как да кажа, не биха могли да изостанат и да бъдат на по-ниско ниво от останалите студенти, които се подготвят в други университети, не визирам само България, тъй като резултатите от състезанията показват това. И това са обективни критерии за мен. Другото, за което искам да спомена също така накратко, много силно впечатление ми направи и съм също благодарна за тази екипна работа. Буквално в навечерието на извънредното положение, студентите, които се подготвяха за едно от състезанията националните по решаване, за решаване на гражданско-правни казуси, се обаждаха, държахме връзка и с съдия Неко Димитров също държахме връзка. Бяхме доста притеснени какво ще се случи, как ще върви тази подготовка и бях изключително впечатлена, защото и в последния момент имаше студент, който пожела да се включи и беше изключително ентусиазиран. Това също показва, че независимо от ситуацията в държавата, все пак студентите не са се предали и имат така доброто, отговорно отношение към това, което се върши. И може би само да допълня това, че и като практикуваш адвокат ми е изключително приятно тогава, когато се явявам в съдебни зали и срещам наши съдии, които са наши възпитаници на нашия университет, а също така и колеги адвокати. В последните тук години аз просто почти всеки ден в съда се срещам с наши колеги, които сме възпитавали и обучавали. Така че това е, което мога да кажа. И мисля, че другото колегите вече го споменаха за реализацията на студентите. Тя е най-важната. Така че им желая успех. А също така виждам тук и някои колеги, които са докторанти вече. Така че това също е показател за работата на кръжоците, която допринася безспорно. Това е от мен. Благодаря ви. Благодаря, асистент Петрова. Особено ми е приятно сега да дам думата на студентите, защото това е най-искрената и най-добра оценка за нашата работа и на кръжоците, и на преподавателите. Криси Филипова е тук, наш бивш студент, наш възпитаник. Криси, заповядайте! Здравейте! Надявам се всички да ме чувате добре. Доцент Матеева, първо искам да ви благодаря за поканата. За мен е огромно удоволствие да участвам в този разговор и се надявам, споделяйки преките си впечатления, да успея да вдъхновя онези, на които им предстои да направят избор, къде да продължат образованието си, да го направят именно в Варненския свободен университет. Специалността право дава възможност на завършващите да се реализират в различни сфери. Пример, за което съм и самата аз. Аз завърших университета през 2017 година и непосредствено след като се дипломирах, се явих на адвокатски изпит, който издържах успешно и близо 2 години практикувах адвокатската професия като младши адвокат от Софийска адвокатска колегия. А от края на 2019 година, след конкурс, заемам длъжността съдебен помощник в Върховния касационен съд. За мен обучението във Варненския свободен университет, освен безценни знания, ми даде и една нова посока за развитие и друг мироглед. Тук е мястото да благодаря на ръководството на университета за техния стремеж да осигурят най-доброто на студентите, не само добрата материална база, която е факт, но и да ангажират най-добрите преподаватели по правни науки, професори, доценти. А нашия университет е уникален с това, че от няколко години кани за лектори, практикуващи специалисти, адвокати, съдии, дори държавни съдебни изпълнители. Аз самата имах щастието да посещавам кръжока по гражданско и търговско право към университета, воден от съдиите от Варненския окръжен съд, съдия Диана Митева и съдия Нейко Димитров. Имах възможността да участвам в състезанията, за които вече стана въпрос, и с моите съотборнички Симона Донева
и Пламена Нанкова спечелихме националното право, националното състезание по решаване на казуси по гражданско и търговско право, което беше през 2015 година и се проведе на традиционното за националното състезание място в Съдебната палата в София. Участвала съм и в споменатите от доцент Грозданов студентски научни конференции и с представените от нас доклади спечелихме първо и второ място. За мен участието във всички тези дейности на кръжока и семинарните занятия и участието на състезания беше невероятен опит. Възможност наистина практически да покажа в сравнително близка до реалната среда познанията си, като се състезавам пряко с студенти от други университети и смятам, че се представихме достойно. За мен записването в университета беше осъзнат избор да уча желаната от мен специалност в моя роден град и днес, години по-късно, осъзнавам, че съм направила правилен избор. На всички вас желая да сте на първо място здрави, но ви желая и да не губите желанието си за образование, защото знанието е много голяма сила. И ако имате някакви въпроси, мога също да отговоря. Доцент Матеева. Много ви благодаря, Криси. Михаела също прие да участва в нашия разговор. Благодаря и на нея за отделеното време. Тя сега се занимава с отглеждането на малкото си момченце, но въпреки всичко се включи в нашия разговор. Надявам се тя да добави още някой штрих към нарисуваното до тук. Заповядайте, Михаела. Здравейте, благодаря ви много за поканата. Радвам се да ви видя, макар и така виртуално. Аз завърших Варненския свободен университет през 2015 година. И от тогава пътят ми мина през адвокатурата, като съм вписан адвокат към Софийска адвокатска колегия. А към момента работя на позиция юрисконсулт в централата на ОББ кредитиране. Така че се занимавам с отпускане на пари, което е много сладка част от нашата професия и също така, фрагмент от нея, учредяване на обезпечения, а основно с вещно право се занимавам и с търговско право. Времето, в което бях в университета, може би беше едни от най-хубавите ми години, като те започнаха така по-стремглаво в 2012 година, когато създадохме кръжока по гражданско и търговско право. Разликата между нашия кръжок и кръжоците в другите университети е тази, че при нас кръжока се води съвместно с съдии от окръжен съд, което го няма никъде в факултетите в България. Това успяхме да си го извоюваме и благодарение на това, че съдиите откликнаха на нашата покана и така дълги години имахме възможност да се докоснем до техния опит, да работим по дела, които бяха актуални. Така че това е различното на нашия кръжок. След създаването на нашия кръжок, по нашия пример, такива кръжоци се създадоха и в Югозападния университет, в Великотърновския университет, но там колегите канят гост-лектори, нямат възможност за комуникация пряко с съдии, с колеги от практиката, още повече те да ги обучават, което е различното и така уникалното в това, което успяхме да създадем в нашия университет. Дейността на кръжока, състезанията, всички говорим за тях, какво представляват всъщност състезанията. Това е решаване на казуси, които после казуси ви се падат многократно на всички конкурсни изпити, на които се явява един юрист в неговия път.
Такива казуси сме решавали на изпита си за адвокати, такива казуси решават колегите на изпита за съдии, такива казуси решаваме като постъпваме на работа. Общо взето това е основата, която трябва да има всеки един завършил право, а именно как да реши казуса. Теорията е най-ценна, когато човек може да я приложи, а още по-ценно е, когато в трети курс, както започнах аз, човек може да влезе в зала и да разиграе истински казус и освен това да го оценят съдии, което после се случва и в реалния живот. Дейността на кръжока обаче не е само в решаването на казуси, в нашите сбирки. Тя продължава и в научните конференции. Във Варна, заедно с двете състезания, които успяхме да организираме две поредни години, между другото състезанията с най-добрия награден фонд, най-богатия награден фонд, който е имало, от двете най-големи издателства в България спонсорираха състезанията, както и от университета, за което се гордеем много с това. Освен това, успяхме да организираме научни конференции и най-вече имахме възможност да поканим доцент Кристиан Таков, както и съдия Бела Зелков, които изнесоха лекции пред студентите. Залите бяха пълни. Беше страхотно преживяване. Особено предвид загубата на доцент Таков, за нас това остава изключително такъв спомен. Досега до него. Заедно с това, с колегите от кръжока, успяхме да отидем и на един обмен в Испания, който беше по програма Еразъм. Той беше изключително интересно преживяване. Там бяхме с младежи от няколко страни. Направи се симулация на работа на Европейския парламент. Малко избягахме от правото. Беше изцяло на английски, което беше допълнително така предизвикателство. Освен това, успяхме да представим и българските традиции, което се оказа така доста интересно за чуждестранните студенти, които тропаха хора цяла вечер. И мисля, че това е нещо, което няма как да бъде забравено. Пътувахме голяма група от България, от университета, заедно с доцент Матеева. Беше наистина чудесно. Това, което като обобщение мога да кажа в работата си в кръжока, общо взето аз прекарах там 4 години от следването си, които бяха наистина най-хубавите години. Това ни помогна изключително много за подготовката пред държавните изпити. Смело мога да заявя, че всички колеги, с които сме работили в кръжока, бяха държавните си изпити от първи опит, с отлични оценки. Освен това, всички взеха от първи опит конкурсните си изпити за адвокатура. Имам специално наблюдения. Мисля, че абсолютно всички колеги имат чудесна реализация, дори и за сфери, в които може би са си мислили, че няма да работят. Както е моят случай, аз се занимавам с търговско право, сега се занимавам с вещно право. Това ни даде една основа, с която да се справим с всеки един конкурсен изпит, който се изправи срещу нас, което всъщност е основата на нашата професия. Нашата професия се назначава с конкурс. Така че, когато може да се даде една добра основа теоретична, е още по-хубаво, когато може и практическа. Така че съветвам учениците, които сега трябва да изберат своя университет, да насочат вниманието си към нашия университет, защото това е рядка симбиоза между практическите знания, заедно с това, което човек може да извлече от теорията. И още по-хубавото е, че всичко идва в един абсолютно завършен вариант, лесно смилаем, който се поднася на студентите и върви в лекционния процес, без да натоварва излишно съзнанието. Напротив, атмосферата е изключително приятелска, което, вярвайте ми, от работата
толкова години с кръжоци в цяла България, това нещо го няма. Там дистанцията е изключително голяма, докато при нас можеше да се зададе въпрос и да получи човек отговор, което е изключително ценно. Така че това, което ние успяхме да натрупаме като знания, после дойде като голяма бонификация при реализацията ни. Смятам, че мога да го кажа смело от името на колегите. Просто призовавам студентите, учениците, които предстоят да бъдат студенти, да се замислят за това колко по-лесно е, когато човек има досег до реалната среда, преди още да му се е наложило да се сблъска с нея по друг начин, не винаги добър, докато тук минава неусетно времето и спомените за това време са повече от прекрасни, а знанията до ден днешен ни влизат в полза. Мога да кажа, че аз все още си ползвам записките от това, което е било от студентските години и си стоят до мен, както и едни помагала, за които всички могат да разберат, ако станат част от кръжока. Те са безценни и с тях общо взето човек започва да съществува паралелно. И така, надявам се всички да имат възможност да се докоснат до това, което ние сме имали възможност и най-вече да се умеят да искат и да се стремят, защото ние искахме много и получихме много и благодаря за това на доцент Матеева, защото тя откликваше на всички лудости, които сме имали като идеи, които после станаха нещо чудесно и сега си спомняме за това време, така че трябва да бъдат креативни, защото в нашия университет има възможност човек да бъде креативен и най-вече има кой да го чуе, което е прекрасно. Пожелавам на всички да бъдете усмихнати, защото сега трябва позитивизъм. На бъдещите студенти, пак казвам, научете се да искате, защото това е начина човек да израства и да върви напред. Ако имате въпроси, оставам на линия. Много ви благодаря, Михайла. Прекрасни думи казахте и вие. Много ви благодаря за положителната оценка и похвалата за нашите усилия. Когато виждаме начина, по който използвате онова, което университета ви предоставя, за нас е радост и удовлетворение да следим успехите ви. Сега ми се иска Симонка да разкаже нещо, за да така довършим картинката на гражданско-правния кръжок, след това и с Ани. Заповядайте, Симонка. Здравейте! Ще се постарая да съм максимално кратка в изложението си, макар да се опитам да обхвана цели 5 години, наситени с множество академични и, разбира се, извън академични дейности, в които имах честа да участвам. Ще започна това, че след завършването на специалността право във Варненския свободен университет и след придобиването на юридическа правоспособност, спечелих конкурс за длъжността съдебен помощник във Варненския апелативен съд, която изпълнявам и към настоящия момент. В периода на обучението ми участвах в множество семинари, една част от която вече бяха споменати, научни студентски конференции, симулирани процеси и, разбира се, не на последно място, състезания в областта на гражданското и търговското право. Имах удоволствието да бъда капитан на отбора, завоювал през 2015 година първо място в националното състезание за решаване на казуси в областта на гражданското и търговското право. Същото бе организирано, както вече бе споменато, от Софийския университет Св. Климент Охридски.
За него се, може би не бе споменато, че има предварителен кръг за допускане на кандидатите. Самото той е с изключително тежка форма на провеждане, множество кръгове, решаване на казуси, но фактически бяхме доста високо оценени, за което сме изключително признателни и щастливи, разбира се. Подготовката за ежегодните състезания бе провеждана от кръжока по гражданско и търговско право, воден от съдиите от Варненски окръжен съд, Диана Митева и Нейко Димитров, на които съм признателна за отделеното време в разискванията на реални казуси, напътствията в прохождането ни в правната материя, всеотдайността и вдъхновението, с което те ни обгръщаха. Благодаря им за събуждането на любознателността ни, дори при продължаване на сбирките до здрач. Благодаря и на ръководството на университета, на преподавателите и на асистентите ни за създадените благоприятни условия за академичното ни развитие, което бе едновременно съчетано с богатия практически опит, който ние получихме. При поставена една добра основа в университета, единствено от нас зависи колко надълбоко ще плуваме в последствие в дебрите на правото. Пожелавам успех на бъдещите студенти на университета и благодаря на доцент Матеева за предоставената ми възможност, за да изразя с вас това мое мнение. Благодаря ви. Аз ви благодаря, че приехте поканата и отделихте от времето си, за да се присъедините към тази. Надявам се не само за мен приятна среща, Симонка. Благодаря ви още веднъж. Благодаря. Ани Кръстева. Продължаваме с кръжока по гражданско-правните науки и след това от скромно ще сложим наказателно-правния кръжок след гражданско-правния. Заповядайте, Ани. Доцент Матеева, благодаря ви за поканата. Срещите винаги са много емоционални, не само с хората от кръжока, ами и с преподавателите също. Аз наистина ще се постарая да бъда кратка, защото вече напреднахме в изказванията. Какво ни дава кръжока? Първо, това са незабравими емоции, които ще помнят студентите години след като завършат. Аз завърших 2015 година. Имам чувството, че беше вчера, когато бяхме в съда с съдия Димитров. Беше страхотно. Завръзват се не само професионални контакти. Завръзваш контакти на емоционално ниво, остават приятелства. И въобще, като се върнеш назад, това са едни страхотни моменти, са страхотни емоции. Преди малко доцент Грозданов каза, че правото се учи, за да се практикува. Да, абсолютно е така. Кръжока дава не само една добра теоретична подготовка, напротив... Кръжока дава не само една добра теоретична подготовка, кръжока дава и практика. Съвсем честно ще се кажа, че ако не бяха съдия Димитров и ако не бяха кръжоците, може би нямаше да знам как се пише искова молба. Слава Богу, когато завърших, станах адвокат. Изпита ми се стори страшно лесен, не заради нещо друго, просто защото кръжоците наистина подготвят. Подготвят не само за самите състезания, подготвят после и за последващите изпити. Освен тази практика, има възможност всеки един студент да задава въпроси, които го интересуват и да остане след кръжока или по време на него, да обсъжда нещата, които го интересуват с преподавателя. Важно е това нещо да се случва, просто защото всеки е объркан, когато е в университета, всеки има някакви притеснения. Колкото повече контакти имаш с хора, с които можеш да изчистиш тия притеснения, толкова по-добре в практиката ти по-нататък. Казах, че много се улесняват изпитите. Виждате, че повечето хора от кръжоците наистина от първия път успяха да вземат не само адвокатски изпити, за съдебни помощници конкурси се спечелват, други колеги успяха да станат съди, но така или иначе, освен всичко останало, завръзват със страхотни приятелства. Ани, много благодаря за включването. Оставаме на разположение за въпроси на кандидат-студенти.
И сега ми се иска да чуем Деси Гърдева, която участваше в кръжока по наказателно-правните науки и ще разкаже за неговата дейност и състезанията. Заповядайте, Деси! Здравейте на всички, надявам се да се чуваме добре. Много е трудно да говориш след толкова много капацитети, хора, от които аз съм се вдъхновявала ежедневно, хора, които до ден днешен се спомням в дадени ситуации, може би самите те не осъзнават какво са ни дали на нас. С най-добри чувства го казвам. Благодаря на всички, наистина. Мина ми като на лента, така емоционално, 5-6 години от живота ми, които смея да твърдя, че са най-хубавите и най-изграждащите ни, може би, като личности, които ни лично на мен, мога да кажа, ми дадоха изключително много, освен в професионален план и това да се умея да се реализирам още докато уча. След това и продължа по стълбичката на правата на необятна материя. За себе си набързичко ще кажа, че завърших математическата гимназия с отличие във Варна и бях абсолютно решена да избягам от математиката и по-подходящо нещо от правото не намерих, както и вроденото ми чувство за справедливост ме водеше. Така попаднах в една фуния от емоции, попаднах в ръцете на изключителни професионалисти, както на редовните лекции, така и на всички извън аудиторни заедости. Тук сме, нали, с идеята да ви разкажем за кръжоците, които неминуемо са нещо изключително полезно. Аз ще направя само една скоба преди тях, но и изключително много симулирани процеси, изключително много срещи в съда. Дори най-простичкото нещо, никога няма да забравя първата си емоция от това да облекат тога, която съдиите ни бяха предоставили, както и прокурорска тога и всякакви такива неща, които оставиха една уникална емоция в мен. Аз имах възможност да участвам и в едно международно състезание по европейско право, което се проведе в онлайн форма. Там моят отбор спечели първо място. Беше много интересно, защото участвахме заедно с отбори от Белгия, от Испания, от най-различни държави по света. Мисля, че бяха 6 или 8 на брой, някакво честно число, няма значение. Беше много интересно като формат, даде ни изключително много. След това попаднахме в кръжока на съдия Росица Тончева. Тя го водеше тогава, единствено и само тя. И просто не знам какво да кажа като отношение към нас, като нейни деца, като едно семейство. Толкова много се грижихме един за друг, толкова много учихме един от друг. Както тя самата каза, нямаше събота, нямаше неделя, нямаше 2-3 часа. И това всичко беше изцяло по наше желание. Даже тя на моменти не спираше да деца, нали, почивайте си, спете, утре имате някакви ангажименти. Но не, това не ни спираше и мотивацията беше много голяма да успяваме. Така попаднахме и на няколко състезания по наказателно право. За мен най-емоционалното беше това, и на което спечелихме първо място, но имаше един много тънък момент, в който два от отборите на Варненски свободен университет, ролевия шанс направи така, че да се паднем един срещу друг. И това беше всичкото се случваше пред зоркото око и преценка на професор Лазар Груев, който беше председател на журито. И спечелихме първо място, наш отбор спечели и второ място. Всичко това е много полезно и за последващата реализация, независимо коя сфера на правото бихте избрали, тъй като аз в момента работя като юрисконсулт в нотариална кантора, спечелих конкурс за старши юрисконсулт на районно кметство, а реално в университета съм се занимавала, интересът ми е бил насочен към наказателното право. И това също не съм го изключила и дай Боже за бъдеще да успея и там да се реализирам. Така че желавам успех на всички. Отворени сме за въпроси и наистина мога да ви кажа, че това би бил най-добрия избор, който човек може да направи и грамно съжалявам за взетото си решение. Благодаря ви, Владеева, за възможността. Благодаря и аз, Деси, за включването, за отделеното време и за споделените прекрасни емоции, към които върнахте и мен и останалите участници в разговора. Сега ще дам думата на нашия колега Николай Драгоев, който ръководи сектора за работа с кандидат-студенти. Ники?
Здравейте и от мен. Време е да се включим и ние от Центъра за кандидат студентски прием на университета. Ами след толкова много думи за тази вълнуваща професия, мисля, че е време да отделим внимание и на това, коя е първата стъпка към тази професия. А именно, това е кандидатстването във Варненския свободен университет. Първата добра новина за днешния ден, това е, че днес кандидатстването е достъпно изцяло в онлайн среда, чрез сайта на университета vfu.bg. Чрез раздела Прием, вие ще откриете специализиран подсайт на университета и има да направите точно две крачки за желаната от вас професия и специалност. Първата, трябва да подадете документи за кандидатстване. Това днес можете да направите през сайта на университета. В началото на сайта има раздел Бързо кандидатстване. Кликвайки на тази връзка, ви се отваря подстраница, където на този етап имате единствено ангажимента да попълните своите имена, вашите контакти, имейл и телефон и да изберете съответно специалността, която вие желаете. А днес ние говорим за право в редовна или в задочна форма. Разбира се, трябва да натиснете и бутона кандидатстване. Ако вече сте подали документи за кандидатстване чрез тази връзка, то тогава нашите сътрудници ще се свържат с вас и ще уточните всички останали детайли, свързани с документи, които днес трудно може да вземете от своето училище, но живот и здраве, след като приключат тези събития, вие ще депозирате в нашия университет. Втората стъпка, която трябва да направите, е да положите кандидат студентски изпити. За специалността право те са доста специализирани. Това са български език и литература и история на България. И тук днес имаме и втора добра новина. Точно в днешния ден ръководството на нашия университет обяви, че тези изпити по времето на кризата ще бъдат възможно да се случат и онлайн. Предстои да ви представим на сайта възможността чисто технически през платформата Google Meet. Вие ще можете да влезете и в съвсем реално време да направите през нашите платформи своите кандидатстудентски изпити. Но на първо място какво трябва да направите, за да се запишете за тези предстоящи онлайн изпити? В частта бакалавър и магистър след висше образование, вие трябва да влезете в раздела приемни изпити, да стигнете до изпитите по български език и литература и тук, чрез формата за регистрация, да попълните своето желание да се явите на такъв кандидатстудентски изпит. На този етап това е достатъчно. За онези от вас, които считат, че имат нужда от подготовка предварително за тези кандидатстудентски изпити, а аз лично смятам, че това е на този ден изключително необходимо, ние ще обявим допълнително и предстоящите ни подготвителни курсове за тези кандидатстудентски изпити. Така че заповядайте днес, всичко е възможно в онлайн среда. Нашият екип е плътно до вас. Вие можете да се свържете с нас и да зададете своите въпроси на телефоните за кандидатстудентска информация, които сме публикували в сайта на университета. Може да ни задавате въпроси на имейлите, които сме обявили, или да се свържете с нас в реално време чрез нашия онлайн помощник, който е в долната дясна част на сайта. Заповядайте, нашия център е на ваше разположение днес изцяло онлайн. Доцент Матеева, заповядайте. Господин Драгоев, благодаря. Сега остава само да благодаря още веднъж на всички. Уважаема госпожо председател, доктор Димитров, много ви благодаря за това включване. Скъпи колеги, беше удоволствие и голяма радост да ви видя отново на линия. Както виждате, ние продължаваме нашата дейност и лекционна, и кандидат студентски прием в виртуална среда, съобразена с актуалното в момента. Благодаря ви още веднъж. Бъдете здрави и все така успешни, усмихнати. Довиждане и до скоро!